Ванята! Това ми изкара къла, брат. Удариха го на това. Ще това нещо, ако те удари много, ще боли, бе, брат. Много да не идва. Чакай, бе, Янко, само ти ли ще снимаш? Ева, това много ме изплаши, ама, честно. Ако те лепни в главата, ще те припадне. Ева, брат. Ще удря здраво, брат, тя ще изтраска в чутора ти. Не ми джонги, бе, аз при брата ма удря. Ева, това точно до нас, къде? Какво стана, бе, брат? Какво, знаме ли трябва да приземеш? Какво? Не, може и със знаме. В момента са на елиминации. Стеф, как става това, бе? Кое? Доктора, ударайте, доктора! Ева ти заревя.